Да не е готова за биатлона? Браво. За олимпиадата? Браво. Нали знаеш, че по пистата няма може да спусти? Ако не знаеш, че пистата няма може. Тия обувки малко ме перчат се. Няма, меко е, бая. Бая е меко. Бате, като Хиршер съм! Етка, стана заледено, бая! Ей, сега са Сашко, аз с тиба отбора по биатлон. Аз разказвам се, че как мама ни гледаше лайв тогава. Ей, сега ще я взимаме. Викай, беше едно момченце накрая, като пълен турист изглеждаш. Да, да, ония клип, ама аз си... По пътя е готин. Ами, на едната част не става. Много е стръмно и заледено, ама от я и тука надолу ще е готин, пътя ще те поплъде. Има всички съм ги изкарал отпред. Къде? Като влизаш в ляво, където бяха шили. Че те ни доставиха тия ски и се обърка по ручката нещо и те са малко са деца. Са бая къси. Хем да ги настъпваме. И отдолу имат на талията са уребрени. Те са малко за туризъм, не са за... Идеално, идеално. Ама... За новаци това е според мен вариант. Той беше по шорти на Пантлорова. Е, аз си на... О, чеч! И тези от листа. Абе, ти беше. И те от листа гледат и тия се чуят и стия долу. Гизати, що ни... Остана, майка! Е, аз гледам самата. Що ни каза такова? Ни издали на листа. Ей, ава е, горе на лифта. Май, някой отсеща, ние би се надъхва малко да посъкаме нагоре. Ма, ни... Откъде мина? По пътя съм. Ходихме и тук по пътя с Дани, с Данчето до тая. Ей, Дани, бе. Бедство, бе. Бедство, бе. По пътя ходихме до панорамата и се върнахме. Давай, Данче, давай, давай. Или аз и яки това служа на... Чакай, банка. Вие качихте ли се навлека? Ма ти можеш ли? Това е реално погледнато. Що отгледах, че Сашко пиша да се качва с бая хора? Моля? Се разходим утре, а? Абе, човек, бая гадно е завиването и спирането. Смисъл, явно не знаем как ста. Свежат като за картинг. Ми, да. Аз да кажа, в момента твоите приличат най-ново на него. Да. Само служи едно желязо и... Къде отиди, Сашко?
Уши хвоста, караш ли? Да. Това от паничката ли? А? Ваня, приключи ли за деня? Да, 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 сега 10 до 10, да, да се пустим с наместени с кого, може да запитам. Да пием на биричко. Да пием ромчето на Никчо, му изядахме и лотото. Вземай до лайв. Няма иска, но ще да им падне. Няма не искам. Да им падне красивия. До езерото горе. Ма не и горе, до езерото. Има ли сняк? А второ, два, три, сестро, че искам... А вижда ли са езерото или не? Да, бехме на него, обаче малко е вече лето. В смисъл, те са карали преди и може да се вече. Ай, аз съм скочил и той фърли един камък. О, скочи на браво! Човек, миналата седмица толсто тевето вика, сега с ни фирма много тежи, мина, че сам минах през него. А на кой е това утре? На един дядо. Бре, а той да. Не беше, не крахме за него, който е много добре. Моля? Викам, ма верика е много добре. Да, изглежда като снегоходно, такова уноходно. Да, само тия вериги са 15к. Аз се смеявам, че не е тук, ме ние отидахме тук. Не, бе, той каза, че в неделя ще се тръгва. 15к, ама аз не е била тази хоро. Същото е, бе. Жълка. Бургас. Бургас, който ско, да. Ние с него пътувахме от... Той е много тъмно вече. Той явно е ходил някъде да кара. Ние карахме зад него. Той си хвилет отзад е с лебето. Е, мел ли го? Не. Форт Рейнджер. Помня какво беше. Форт Рейнджер. Ама това. Списало с правено от кова. Правилно ермерки беше, да. Ама си имаше регистрация с всичко. Да, да, ама беше правилно. Това е широко доста. Да, ако може би за това, като замисля. Може и по-широко да е от кола. Не, не, колко е, ако е за хикс. Бе, да, ма, защото биргата малко пък. И тя ни стърчи малко. Широко беше отзад, беше... Значи Форт Рейнджер, например, да се губеше на фона на отзад. Браво! Бро, не ти ли стоим по толкова време? Сега вече ми става малко падно. Добре, така музика. Ето, дядо го кара. Е, жив и здрав да е човек. Същото. Браво. Аз видяхме къде бяхме тук се снимали. Има ли други снимки в това? Ето, му е първо това. Чакай само да го покажа само да скъм. Да, само вил по година. А, то се знае. Да. Не. Ди си, как е с сноуборда, Анцица? Как е с тази настрой? И аз май ще обувам обувки. Дялото за ербен между другото и яката. Само лиговкрещини. Говори. Само тъпти, къде им да говори за бабите. Не, то ще си цифера за това нещо специално. Кое? Цифера ще. Аз съм много фен на такова нещо, аз даже като яки си го пратили, много се впечатлих. Втора ръка ти е 45к. Е, тук какво ще казваш? Като мога караш какво? И с тия вериги 40 или 45 беше ново, ама много ти казвам голо. Без прозорци, без врати. 65 е ново, бе. Аз ти говорим е тази хикстройка. Толко е 40, аз гледах едно и такова 40-45 върва. Имаше едно 40 брутално мобила. Ще ти гарат два. Никой. Не, лек цигар. Да ти кажа чисто, тук който вижда май никой не пуши. Да. А ванчето пуши май. Ей, с белите... С белия пан. Жайков се пуши. А. Но той това нещо. Мария, Марина, те има. А тя свива. Тя свива. Чай се обоя. Как беше днеска скиорската кариера? Искам да ти кажа, че много по-добре от вчера. Важно е мотивация да има. Да, да, да. Даже никакъв съм прекрасна. Ама не се ръцало го подсказвате. Мога да го поверя лоско. А, не, не, тук съм.
Коста, тръгваш? Добре, добре, нека се. Тръгваш към Маркуджика. Към Маркуджика. Чай да обясни, ще сега ще дойда. Чай седна на топо. О, какво топо, брат! А, Сашко, ме, дай със събули са. Къде оти и Сашко с това мислил? Събува? Няма и да се събуя? Справа, ма ще се събуя. Дай да го бях. А ти защо се качва пешава, малапака? А, его! Сашко, дай дам пърме една снимка с отбора. Побият му. Данче? Дани! Дани! Снимаш ли? Снимам ли? Перцино ни би следвал. Не, са не. Да. А може да снима ли? Дани? Кой да жил, да? Да, това е ли, да имам офър. Ей, че и съм с готин чорап. Ей, сега ще накараме... Ей, Дани ще наснима изведи телефон. А? Ебала на тикчето. Ей, има и по-добър екип. Давай, взимай писалките и със Сашко. Ей, тук. Ей, няма дойдат сами.